средата на композицията, особено на 18-19 век, започва да се разрушава. Музиката на Вагнер и Щраус използват много, много сложен хроматизъм, който постепенно уронва стабилността на тоналността и оттам започва да се развиват различни течения на композиция. Знаете, в Германия и в Австрия, например, започва да се развива атоналността и по-късно сериалната композиция, която тотално елиминира тоналния център, което всъщност е основният принцип на музиката, която пианиста свири общо взето в концертна си дейност и в педагогиката. Подобни явления също се намират в Франция и в Америка. В Франция реакцията е по-скоро срещу германската романтична музика като цяло. Знаете, композитори като Дебюси и Сати започват да композират много по-кратки пиеси. Една опера от Вагнер е поне 4-5 часа, докато пиесите на Дебюси са миниатюри, общо взето. Сати още повече намалява сложността на пиесата и френските композитори търсят един собствен език за композиране, различен от този тежък романтичен език, който германските композитори използват. В Америка проблема е още по-сложен, защото американските композитори нямат този тази вековна традиция на композиране и на собствен език. Повечето от американските композитори от късния 19 век всъщност са учили в Европа и техният стил на композиране е европейски. Докато за тях намирането на собствен език е също така важно пред 20 век. И затова искам да се фокусирам днес на по-авангардните движения в американска композиция на 20 век, които всъщност са тези движения, които оформят един по-собствен език, който е различен от европейски език на композиране в този важен за нас 20 век. Самата тема на авангардна музика е също лично важна за мене. Аз намирам този репертуар за много интересен. Той винаги има нови проблеми и нови идеи, с които пианистът трябва да се запознае. И също ни дава възможността да си отпочинем малко от стандартния репертуар на Моцарт и Бетовен, който има много сериозни педагогически проблеми, но в края на краищата ние имаме нужда от един широк опит на репертуара. Специално за по-младите хора, според мен е важно да има такива възможности да се чува такава музика, защото не се чува често в концертите от ден на ден. Аз когато бях дете, бях щастлив един вид да имам тази възможност. Имаше концерти в радиото с авангардна музика, която майка ми ме водеше. Се спомня много странни моменти, когато бутилки бяха щупени в пода и хартия се късаше. Но това също е част от философската част на една музикална композиция. Също учител по хармония от музикалното училище ми даде касета с музика от 14 век до 20 век. И в една от тези пиеси от 20 век бяха пиесите на Джордж Крам, които смятам да демонстрирам някои от тях днеска. И се спомням колко бях силно развълнуван да чуя тези пиеси. Нямах никаква представа как са изписани и изобщо как се свирят, но се спомням колко бях заинтересован. И след години имах възможността да ги видя като ноти в една библиотека и ги научих. Веднага ги научих. Значи, ще започна с един от основните основатели на експериментализма в американската композиция. Той се казва Хенри Кауо. Хенри Кауо
както виждате в пиесата тук, е бил много активен в първата част на 20 век и е развил различни типове звукоизвличане от пианото, които допреди не са били изобщо съществували. Неговите няколко основни идеи са за звукоизвличане от пианото като един нестандартен инструмент. С други думи, дърпане на струни, движение по струните с нокът и също те наречените клъстъри, което е едно просто съзвучие, хроматично. Като идеята е, че то не е просто един груп дисонанс, а едно съзвучие с определени артистични стойности, не просто шум. И първата пиеса, която ще започна, се казва Вълните на Маноа. Тя е построена върху идеята на ирландска легенда и има един малък абзац, който е с нея и просто искам да го прочета. Маноа е Господа на движението и дълго преди сътворението на света той изпраща огромни вълни, които покриват целия свят и ритмично движат частиците на материала и материала, от който боговете по-късно ще направят слънцата и световете. Пиеста се фокусира главно върху използването на клъстъри, ще видите в лявата ръка, използва се някой път само плънта, някой път се използва цялата предна част на ръката и използват се също клавиши. Това е един просто музикален фон. Идеята е тук да се мисли за тези класири като една обикновена хармония, която просто звучи по-различно. В дясната ръка ще чуете една ирландска мелодия. Това не е случайно, защото Кало е пораснал в Калифорния, в квартал с много ирландци и всъщност той е чувал по цял ден тези фолк мелодии, да се каже. Thank you.
индекси, които са много интересни, използват струните на пиано като арфа. Това е просто един къс отказ от пиеса, който се казва Йолен Харп. И ние пианиста трябва да е прав. Различни, след това най-различни инструкции за различен тип звукоизвличане. Но отново това е, ако си помислите, първата пиеса е писана 1917 година. Нищо такова няма нито в Европа, нито в други континенти, като въобще като начин на мислене. Но е типично за по-късните американски новатори. Последната пиеса от Кало, която искам да ви покажа, е доста по-сложна за изсвирване и изисква много работа с пианото, но ще ви пусна един къс отказ. Значи, тя е нотирана по този начин. Всъщност нотирането е много просто. Буквите означават различен тип звукоизвличане и има легенда с пиеста, която обяснява кое как се прави. А означава просто едно глисандо. И Б означава скърцане с нотата. Сега всъщност ще чуем пиесата. Пиесата се казва Банши, което е всъщност един вид дух, който обикновено и човек вижда преди той да умре. Че темата е малко трагична, но звуците, които ще чуете, подобават много за това. И както забелязахте на малката снимка на компакт диска, всъщност пианистът не стои от тази страна на пианото, а в чупката на пианото, и то се използва едно или друг пианист на диска педала, или се слага дървено трупче, което също държи педала. Много от тази съвременна музика използва реверберацията на инструмента, т.е. педала се използва доста по-либерално, а не както ние сме свикнали на класическа соната, например чисто. Ясно. Следващия композитор, за който бих искал да говоря, е Джон Кейдж, който е представител от средната част на века. Но той продължава идеите на Кало и ги развива допълнително. Неговият главен принос е експериментацията с предмети, които се добавят към пианото. Те включват болтове, шайби, дървени трупчета, някой път донапрен, различни начини за
т.е. подготовка на инструмента, така че той звучи по различен начин. Аз съм донесъл запис на една такава пиеса и не съм слагал болтове в пианото, можете да бъдете спокойни, защото ако те бъдат сложени неправилно, наистина едно пиано може да бъде унищожено. Така че такива пиеси се свирят доста внимателно и на определени инструменти. Не бих го направил на всеки инструмент. Пиеса, която искам да ви покажа, се казва всъщност Земята ще роди отново. И това е един пример на пиеса от такъв тип. Нотите пристигат отново с легенда. Това е много сложна легенда, но означава, например, в до от малка октава на 3 см от лирата се слага болт между втора и трета струна. Или пък сол от първа октава се слага един такъв си дълъг болт с две шайби. Значи част от работата на пианиста е също да построи това, този инструмент и честно казвам, механик. Също изисква интерпретация, защото тези пиеси не са винаги композирани за инструментите, на които човек изпълнява пиесата. Например, Калов е композирал на инструмент от такава големина. И когато човек опита да свири неговите пиеси на пълен роял, всъщност има проблеми, защото лирата на 9-футовите пиена има повече ребра и някои от тези техники не са толкова възможни. Така че винаги има един определен интерпретация на каквато и да е била легенда, така че как тя най-добре да работи в типичната ситуация за типичния пианист. Сега искам просто за съвсем кратко да изсвиря преди няколко такта от тази пиеса, за да чуете как би звучала. Виждате, нотацията е абсолютно нормална. Всичките гайки и болтове са прибавени. Ритъмът е същия. Му се наложило да използва тази идея. Той е бил композитор към малък театър, където имало много модерен балет. И се изисква от него да създава пиеси за този балет. И в много от случаите е имал нужда от голяма група ударни инструменти. А е въобще нямало нито място на сцената за тях, нито имало средства да се наемат 15 човека. И той е започнал да мисли как може пианото да издаде тези звуци. И по този начин е започнал да наречената настройка на инструментите. Искам да ви покажа и друг пример от него, който е съвсем различен и е по-скоро пример на, може да се каже, стил на Дебюси с модерен минимализъм. Като минимализъм всъщност означава малки музикални елементи, с които се борави, които се променят през периода на композицията с малки разлики. Тази пиеса се казва In a Landscape, което всъщност означава, грубо преведено, в природата. Thank you.
медитативна пиеса и абсолютно различна от типа пиеса, която чухме преди това. Също нещо много често срещано в този тип репертуар е нотирането на педала. Например, тази пиеса казва на пианиста да държи двата педала от началото до краята на пиеса, без да ги сменя. Често композитори на 20 век са много внимателни със своите с информацията, която оставят за пианистите, защото отново казвам, един добър пианист в никакъв случай не би използвал вам един педал за цяла пиеса. Но ефектите, които са нужни тук, са съвсем различни. Следващия композитор, който бих искал да разгледаме, е Джордж Кран. Той е активен в средата и късната част на 20 век. Един вид обобщава идеите на Као и Джон Кейдж, като развива допълнително собствени идеи, като калиграфия и различни символи в пиесите и различни техники за свиране. Какво имам предвид като калиграфия и символ? Един много непрактичен начин за четене на пиеса, но за него това не е най-важното, защото един пианист винаги има начин да научи нещо такова. Аз, например, когато учих тази пиеса, я нарязах на 4, сложих си един лист, научих я. Но в 20 век философията на една пиеса е много по-важна, отколкото практическата е стойност. Идеята, която той използва, всъщност е много стара, още от 15 век. Това е една любовна песен, която е написана от композитора във формата на сърце. Отново не е много практична, но изключително красива. И по тази причина Кром използва различни форми за различни пиеси. Тази, например, пиеса се казва Спирална галактика. И това е във формата на спирала. Ето и други примери от неговата калиграфия. Тези се казват Двойници Слънце. Често пъти използва три петолиния за яснота на различните гласове. И въпреки, че изглежда изключително недостъпно, трябва да ви кажа, че четенето всъщност не е чак толкова сложно, защото той е много винаги ясен с метрума си. В този случай 16-тина е равна на 152 и той обикновено нотира колко дълга една пауза трябва да бъде и ритъма всъщност е доста ясен. Когато човек започне да работи с материята, започват нещата да стават много по-ясни, отколкото може би изглеждат. Но със сигурност е много красиво изписването. Той ги е изписал нотите сам. Не е имал писар като други композитори. Имам три пиеси, които искам да ви свиря от него. Те са от Суита, която се казва Макрокосмос 1. Написана е през 1972 година. Макрокосмос 2 е още 12 пиеси, написани през 1974 година. Тези са пиеси, които аз бях във възхищение, когато ги чух на касета и през следващите няколко години се чудех как изглеждат те и изглеждат по този начин. Общо взето. Първата пиеса се казва Премивал сам също се провежда първични звуци и също е по тема на, те да се каже, сътворението на световете, тъй като тази сюита е построена по зодиака, 12-те зоди, и има пиеса за всяка зодия и космос се занимава с космоса и материята. Значи първата пиеса се казва Първични звуци, Сътворение 1 и е зодията Рак. Втората пиеса, която се изпира, се казва Протеос, тя е Везни.
Последната се казва сънни видения и е близнаци. В всяка една от тях използва различни техники, които са нестандартни. Първата пиеса използва различни обертонове на струните, както и едно деликатно синджирче, което се слага върху струните в долния регистър. Маха се след края на пиесата. И е доста така тъмна като характер, с един вид обрисуващ тъмнината в началото на сътворението на света. Втората пиеса използва много интересна техника, която е така по-често срещана в 20 век. За съжаление, тази техника използва средния педал, който липсвах на този инструмент, защото е, може би, малко по-стар от самата техника. Но аз имам асистент, който ще ми помогне за това. Всъщност, пиесата изисква долните две октави да бъдат натиснати беззвучно и със средния педал тези демпфери да звучат нагоре. Когато човек направи това, когато се свирят ноти в горния регистър, звука по физически път резонира на долните. Което всъщност не е въобще същото като един педал. Много по-чист звук и ефект е съвсем различен. Използването на средния педал винаги е проблем, за съжаление, защото често пъти акордьорите не го контролират и го оставят така на самотек и ми се е случвало повече от веднъж да има асистент, който да държи тоновете отдолу. Третата пиеса използва части от Фантазии импромптю от Шопен, като съпоставя един вид модерна и според това антична музика. И това са три песни от Джордж Кампбел.
Всъщност 10 от 12 пиес. Като пълен пример бих искал да ви покажа и ансамбли пиеси от такъв тип, които са всъщност доста достъпни за пианисти, дори не само за пианисти. Но изискват определена подготовка и, разбира се, инструмент, който може да се използва по такъв начин. Тази пиеса се казва Даги, част 2, от композитор Стивен Спар, писана е през 80-те години. И той е бил композитор към
университета Колорадо колежа, който всъщност е около част от място, където аз работя, и всъщност се оказа, че той ми е съсед, и затова взехме от него една пиеса и с класа по пиано ансамбъл и свирихме през 2011 година. Пиесата изисква подготовка на допълнителни устройства за свиране. Идеята е да се използва пианото като един лъков инструмент. В други думи, пианото вече има струни, но няма начин чрез лък да се направи звукоизвеждането. И ние всъщност направихме лъкове, които са без дървената част, и всеки един от пианистите в един и друг момент използва тези лъкове. И също се правят малки лъкове за по-различен тип работа. Нотацията е всъщност доста проста, но обикновено всеки пианист е отговорен за една нота. Не е всеки да свири всичко това. Когато има мелодия, 3 или 4 човека се редуват да свирят нотата, което също е много сложно, ако си помислите. Помислете си 4 човека да пеят една мелодия и всеки един от тях пее по една нота. Но така доста е трудоемко от тази гледна точка. Но е интересно, защото 10 човека работят заедно, трябва да се научат как като музиканти да работят заедно, и има най-различни проблеми, които трябва да бъдат разрешени, за да може пиесата да прозвучи както трябва. Просто ще ви дам един кратък пример.